Аз съм Вили! Вили, чисти се чувства добре! Тия места много жалко, че са малко табу за хората, нали? Всички са чували за тях, но никой не ги е виждал. Некои си ги представят като затвори. Идвайки тук, нали, сблъсках се с много разбити съдби, много разбити мечти. Борбата е, ако искате да им отговаряте, вървене по трупове на хора. Това се случва, това е реалността. На 18 години вече за бала имах за цел да се запозная с всички видове наркотици. Имаше едно верче, ми каза, пробвай кокаин, нищо няма да стане, може да ти хареса. Пробвах и наистина ми хареса и от тогава до сега са 12 години. Аз съм тук да си спаса живота. Боря се само единствено за себе си в момента, но се боря и за тях. През всяка следваща среща с него тук, детето ми задава въпроси. Момче, какво правиш в този град? Момче, защо си тук? Казвам му, че мама преди да дойде тук била много болна. Това е едно куфърче от миналото. Си носех пистолета, сега си нося терапевтичния план. Целта ни на всички тук е да се забавляваме, да забравим къде се намираме, да забравим проблемите си. Хората, които са зависими, са склонни да пренебрегнат всякакви обществени норми, етични и морални, само да си намерят субстанцията и да я употребят. Аз съм пожелавал в тия моменти смъртта и на майка ми, за да остана сам и да продам къщата. Колко безсънни нощи, колко лечение, колко мъка, колко мизерстване. Баща ми го загубих, той не можеше да го преживее това, че сина му е наркоман. Това е един ужас и един ад през аз, който съм преминал всеки ден. То не е с някой друг, със самия себе си човек. Искам да се устроя като човек, искам да имам нормална работа, нормално семейство, да изпитам истинско щастие. Зависимостта, изхода винаги води до 3 фази. Евентуално затвор, болница и третата е ясна – смърт.